На Черноморието облачността ще бъде разкъсана. Възможни са краткотрайни превалявания от дъжд. Ще духа умерен северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 5 и 10 градуса. На морската вода между 9 и 11. Вълнението на морето ще бъде около 2 бала. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание. Пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график. Повече информация може да получите на телефон 052 573 323. В сряда облачността ще се разкъса и ще преобладават слънчеви часове. Ще духа умерен югозападен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 6 и 11 градуса. На морската вода между 9 и 11. Вълнението на морето 1-2 бала.